Ето ни на заставото на преди обед на 24 май. Честит празник още веднъж. Нашите седмични коментатори Мария Касимова Муасе и Стефан Щерев. Празнично ни е в студиото, хубаво ни е. Обаче в образованието има проблеми, които бодат очит. Така е, те са отдавна известни. Един от най-крещящите е 40% функционално неграмотни сред 15-годишните според международното изследване PISA. Всеки път, като го кажа, се стряскам само от начина, по който звучи. По-лошото е, че проблемът с неграмотността се простира далеч отвъд първи, втори, пети, седми и десети клас. Засяга и децата, но те вече не са деца, хората в университета. Първокурсниците в Югозападния университет в Благоевград, които следват филология, преминават задължителен курс по ограмотяване, след като са положили изпити и са ги приели. Защо е необходима тази мярка и колко фрапантни са грешките, които допускат? Иска да повторя думата. Фрапантни. Фрапантни. Човек се фрапира, да. Като види какво се случва, ще се фрапираме всички заедно с помощта на репортера Евгения Попова. За студентите по английска филология в Югозападния университет, курсът по писмена и говорна култура е задължителен. Три пъти седмично те си припомнят правилата за употреба на малка и главна буква, учат се и защо човка се пише с В, а не с Ф, абстрахирам с Б, а не с П и лекции си, а не си кратко. Това трябва да бъде научено още в гимназията. За българския съм леко трагедия. На ликвидация. Много мои колеги и колежки са много неграмотни, като голяма част от българските студенти, ученици не могат да пишат правилно, не знаят дори как се говори правилно. Но има и много умни. В училище много не бях сериозен и доста зле се справях по български. След това започнах да уча и да се подобрявам малко. Професор Антони Стоилов се заема с мисията да образова студентите и да запълни пропуските, с които те са дошли от училище в университета. Картината започва да става плашеща още. Взето смисъл такъв, че идват вече студенти, които на практика са с доста пропуски. В целия спектър на правописие на правоговора, като се започне от употребата на главните и малките букви, премине се през прословутия пълен кратък определителен член, писането на запетайките, слято, полуслято, разделно писане. И тези хора наистина идват в университетите, влизат с приемни изпити, кандидат студентски изпити. Изпитите обаче варират, нали, оценките от 3 до 6, нали, така или иначе се е положителна оценка. За някои от специалностите тройката и четворката може да не достига като изпитен резултат, но за други може и да достигне. За съжаление, влизат с пропуски. Тук мога да ви покажа и определени писмени работи в резултат на изпитите, които те полагат. И има както отлични оценки с по 0 или 1-2 грешки на изпитната работа, така и ни с 20-30-50 грешки. Но има, за съжаление, и други. 73 грешки. 73 грешки. Нивото пада непрекъснато. Това е очевидно поколенско явление. Горе-долу имам самочувствието да пиша правилно, защото не всеки е роден да пише отлично. А някога било ли те срам, че допускаш много грешки? Като бях ученик, не много. Кой език знаеш по-добре? Ами, английският. Мечтата ми е да науча много добре да говоря английски и като искам да стана преводач. Хората са свикнали да пишат на латиница в интернет и оттам. Мисля, че много хора, мисля, че не е важно да пишат правилно и защото и другите около тях не пишат правилно и си така свикне. Новите технологии до някъде накараха учениците и студентите да се вглъбяват само в тях и факта, че те могат да комуникират помежду си и да се разбират, пишейки погрешно. И след като може и така, тогава защо изобщо да обръщаме внимание тогава на такива подробности според тях? За съжаление, отиваме до начин на мислене. Съветът е да бъдат взискателни към себе си. Да не подценяват ролята на български език.
той е в опасност не заради някакви външни тенденции или опити за асимилиране или нещо подобно. Той единствено може да бъде подложен на опасност от духовната нищета на ония, които използват този език. Не знам дали най-адекватният коментар в случая не би бил минута мълчание, но все пак 73 грешки на две страници писан текст, сред които участници без Т, абстрахирам с П, вместо с Б, пекът С. Така. Лекции си кратко, фармацевт с Ф в края, не в началото. Да, да. Свинкс с В, човка обаче с Ф. С Ф, да. Какво ще кажете господине с главно Г и госпожо с главно Г, защото това е друга често среща на английска, която направо бледнее на фона на така изброени. Ами, какво да кажем сега? Аз усещам как с себе си по някой път се заловявам, не знаейки, не съм сигурен по някой път това как се пишеше. Значи в такава среда, и аз живеем в интернет по някой път повече, отколкото трябва, и следим и как се пише, въпреки че имам добро образование, знам как се пише. Рядко съм допускал грешки, освен с пълен член, но в един момент се чуда сега повече ли беше, защото го виждам много написано и аз объркам самия, разбираш ли? Ето, можеш да разбереш, тук имаше мини-кюриска и педе-кюриска и фрезиор. Ами виж сега. А и този, който изкопува... Изкопува... Акумулатори. И велпап. Акумулатор. Как се сещат така? Ще заредени ти акумулатора, момиче. Акумулатора. Това е липсата на правилно изговаряне на звука Л, нали? То също и оттам идва. Да, това, да, това е много смешно. Стъпенуване на турбичка. Лонова турбичка, по-лонова най-лонови ти. Да, защото има по-лонови и най-лонови. А това са най-лонови ти. Най-лоновичи. Значи някъде на изток сме в по-лоновите. Аз имах една много смешна детска грешка, но все пак държа да отбележа, че съм била в трети клас. Аз не знаех, че подигото е роман и това означава под игото. А мислих, че едно подиго. Едно нещо, което е подиго и много подига. Да. А в тази връзка, какво мислите вие за провокацията, която е факт от вчера по книжарниците, подигото на Шльокавица, съвсем официално издание? Много. Сега трябва да го. Трябва да има преди, че това е. Това е акция. Това не е сериозно, в смисъл, то е сериозно, но това е акция, която цели да обърне внимание. Така че до вчера успях да прочета във Фейсбук, че има някакви страшни против, как може и така нататък. Но именно това е нещото, което цели този проект, да издаде именно иконичния роман Под игото на Иван Вазов. Именно на този вид писменост, така наречената... Не знам, що я наричат шльокавица, защото това е вид ракия. Това е вид ракия, да. По-скоро лоша ракия, лоша, да. Да го наричаме маймуница. Маймуница. Айде, маймуница. Да, маймуница. Наречем... Другото клипа към книгата е много хубав. Ма прекрасен е, защото ето, обърна внимание, че това е проблем, който може да унищожи А, правописа, Б, езика, С... Но книгата е платена, нали? Да, мисля, че това да. Мисля, че аз би го учела като грешка. Но за всяка закупена книга ще се даряват по две други в библиотеки, училища и така. Но все пак искам да ви прочета две изречения от официалната позиция на къщата музей Иван Вазов. По този повод. Считаме за крайно неуместно най-българският, първият, най-четен и най-превеждан роман да се превръща в своеобразна рекламна, идеологическа или под каквато и да било друга форма изява на експериментиране и пропагандиране на нечие... Крайно неразбиране. На иначе да, неблагородни... Не. На иначе благородни в кавички каузи и родолюбиви подтексти. Не. Абсолютно не са разбрали за какво става въпрос. Това е сега едно такова изключително крайно патриотарско залитане. Как може Съкън, напротив, ако не беше този роман, въобще нямаше да му обърнат внимание. И точно защото е най-четения и най-превеждания, точно с него трябваше да стане. Защото внимание се обърна, те се възмутиха, всички се възмутихме, както се казва. И ето вече ще имат винаги едно на ум, че маймуницата всъщност не е нещото, с което и трябва да време... Хитър ход. Okay. Да, хитър ход. И крайно време е музеите малко да разчупат тази своя затвореност. Това... На българския музей, неговата мечта е да се вземат едни неща, да се заключат да и се никой сложат. Никога да не ги види, да се сложат, да не се мърдат и никой да и не ги притеснява да идва да ги гледа. Да, между другото, докато ние си говорим, виждаме как изглежда центъра на София, започва да се строява шествието, което в 10:30 трябва да тръгне. Очевидно, вече вали сериозно на жълтите павета. Да, седейки от чадърите на... Хората са доста там в ония край. Събират се. Ще тръгне шествието. 10:05 има време. На изток има доста по-слънчево. Интерес на истината.
Но ето, на днешния празник, освен на подигото на маймуница, получихме и една така още по-интересен подарък от един колега и приятел Емо Джасим. Пешеходната пътека, боядисана с цялата азбука, да, която е между Софийския университет и градинката на Народното събрание. Което между... нали? Мисля, че да, видях сутринта, да, за кратко във Фейсбук. Ако имаме покритие, ще бъде супер. Ако не, можем да разкажем. Това е един така много интересен проект, който Емил казва и е написал във Фейсбук, че това ме била една от мечтите. Пешеходната пътека на едно от ключовите места в центъра на София грей на тази сутрин, нарисувана с кирилицата и глаголицата в навечерието на Деня на българската просвета и славянска писменост. Видях снимката, тя мисля, че е в черно и червено боядиса на пешеходната пътека. Ето я, жълто-черно, да. Мисля, че прави наистина много така приятно впечатление и е на много ключово място, между другото. Глаголицата е уникална азбука. Аз много съжалявам, че тя не се изучава чисто като култура, като българска култура, защото там всяка буква може да се чете като огледален образ, тя е все същата. Там има философия за всяка една буква. И това нещо не се преподава. Това е един страхотен код. Ти сега искаш да забиеш майте в тия дълбочини. Чакай те да оправят шалката. Трябва да им е интересно това. Така, това е като интересно, код е. Със сигурност е като код. Преди няколко години по случайно влязохме в най-голямата катедрала в Загреб. Веднага в дясно, като отиваш, погледнеш върху стените нагоре, отгоре до долу е написано с глаголица. Коя ви е любимата българска буква, между другото? Имаш ли си като графика? Явно ти си имаш. Имам си. Коя? Ж. Гледнете, фантастична буква. Ж. Толкова е хубава. Тя с разтворени ръце това, към небето. Според колегата Георги Милков е така стоящ мъж, само да знаеш. Така ли? Защо пък да е мъж? Е, защото долното на жъто е онова. Горното е какво? Главата му може. Разбира се, да. Така малко се става. Това е твоята любима буква. Да, не съм се замислил, може би Л. Л. Защо? Ами защото любов означава. Да. А моята е О, е ще ви кажа защо. Не само защото е, тя е съставна буква. О, както я виждате в кръг, да, ако махнеш само една малка част от нея, става веднага С. И какво от това? Еми аз съм С, Александър, да, за това. Да, да, сложиш едно друго. Да, става Ю. Сложиш ли му чертичка, става Ю. Точно. Погледнахме към един от основните проблеми на образованието днес. Огромната, ширещата се неграмотност. Сега предлагам да погледнем към друго изключително тревожно явление, зачестяващите случаи на насилие в училище. Да, те стават все повече и родителите поискаха въвеждането на камери. Помните, от синдиката на учителите заплашиха за стачка. Така че още веднъж задаваме въпроса на фона, какво... на фона на какво празнуваме и отново включваме на живо репортерът на BTV новините Мария Савкова. Здравейте отново. Времето изигра лоша шега на днешните тържества, но разбира се, това не отменя празника. Празничното шествие ще започне след броени минути, но трябва да обърнем внимание, че има все пак предизвикателства пред родното образование, които се надяваме, че хората, които празнуват днес на духовността и науката, ще могат да решат. Едно от тях е агресията в образованието, проблем, за който често говорим през последните месеци и години. Проблема ще обсъдим сега с Мария Маринова. Тя е майка на две деца и един от участниците в родителският протест срещу насилието в училище и в детските градини. Здравейте, честит празник! Протестирахте, чуха ли ви? Силно се надявам да сме чути. Ако това все още не се е случило, ще предприемем съответните мерки, разбира се. Искам да направя едно много важно уточнение. Най-напред първо трябва да честитя наистина празника на всички българи. Искам да благодаря сърдечно на всички хора, които ежедневно дават всичко от себе си. Говоря за тези учители, прекрасни учители, които толкова обичат работата си и които я вършат наистина с цялото си сърце, защото това за тях е призвание. На тях искам сърдечно да благодаря. И много ми се иска да направим разграничение между тях и онези техни колеги, благодарение на които напоследък излязоха все повече сигнали за нарушения. Също искам да ви попитам, напоследък сякаш се вижда едно противопоставяне, ние срещу тях, учители срещу родители. Как се получи това и въобще полезна ли е такъв дебат, не мога да го нареча точно противопоставяне? Това със сигурност не само, че не е полезно, това не работи изобщо, не ни помага. Напротив, това наистина пречи. Това са дълги години, в които ние така и не си подадахме ръка. Мисля, че е крайно време да го направим. Така че апела ми е към всички, разберете, нашия протест не е срещу учителите. Изключително ми е неприятно, изключително грозно е да четем заглавия родители срещу учители или обратно.
всички сме заедно в тази битка. Идеята е тук да застанем срещу системата такава, каквато е, защото това е неработеща система. Как мислите, че това може да бъде променено? Мерките са много. Едно от най-важните неща, върху които ние се фокусираме, това са най-малките дечица. Именно за тях е много важно да, постъпвайки толкова рано в институциите, това да става плавно, т.е. говорим за един плавен адаптационен процес, който следва да бъде обмислен внимателно. Учителите обаче сякаш малко се обидиха, дори казаха, че може да протестират, ако бъдат въведени камери, видеонаблюдение с онлайн достъп. За видеонаблюдение с онлайн достъп подавна не говорим. Идеята беше да има контрол и нека този контрол да не се приема като санкция. Много се радвам, че имаше доста учители, които подкрепиха тази идея, които казаха, ние си вършим прекрасно работата, елате, вижте ни, няма никакъв проблем. Нека наистина да има такова наблюдение, за да може процесът двустранно да донесе спокойствие за всички. Защото в момента наистина това спокойствие липсва, това изнервя допълнително обстановката и смея да кажа, че се отразява наистина на най-малките. Много ви благодаря за това участие. Всъщност има и други проблеми в образованието, като например това, че на последното международно образователно изследване PISA, България се нарежда на 45-то място от 72 изследвани държави и 40% от децата са функционално неграмотни. Това не означава, че не могат да четат и да пишат, но не могат да извличат информация от прочетеното. За този проблем сега ще говорим с образователният експерт, госпожа Мариана Банчева. Здравейте! Здравейте! Честит празник! Честит празник и на вас! Исках да ви попитам последното изследване PISA ни определи като недостатъчно задоволително грамотни. Нека така да го кажем. Според вас този проблем как може да бъде решен? Аз първо искам, както всички сигурно казват, честит празник и на този ден наистина трябва да можем да говорим и за хубавото, нали, но да знаем и какво предстои да решаваме. Когато се коментират резултатите от PISA, това, което е изключително важно, е да се каже, че ние имаме като страна много добре представящи се ученици, но всъщност имаме и едни от най-лошо представящите се ученици. Това не означава, на това изследване. Не означава ли всъщност, че разликата в образованието е огромна? Точно в образование така, на две скорости. Оказва се, че разликата между тези деца, които са в един и същи клас и са на една и съща възраст, може да бъде измерена с две учебни години. Тоест българското образование по всякакви начини продължава с годините да произвежда големи социални дистанции и големи разлики. И единственият начин това нещо да почне да се разрешава е това, което винаги в Института за прогресивно образование сме твърдяли, че трябва да се прави, т.е. да има по-фокусирана подкрепа на училищата, които имат нужда да наваксват и да има повече автономия за училищата, за да избират начина, по който да постигат резултатите. Каква част от училищата в момента подготвят отлично учениците си и каква не е? Изследванията, които се правят, но не са общо взето така изключително популярни, е, че училищата, които изпращат деца, които достигат до националните и до международните кръгове на олимпиадите, не са повече от 150 в цялата страна. 2500. Разбира се, от останалите училища имаме такива, които се представят наистина много добре на национално външно оценяване на държавни зрелостни изпити. Но трябва да си дадем сметка, че има една голяма част и това са вече около 30-40% от училищата и от децата, които системно изоставят с много голям брой точки и разлики в представянето си. И това е нещо, което българското образование трябва да разреши, защото това е бъдещето на страната ни. Много ви благодаря за това участие. Така се разделяме за сега. Ние ще продължим да следим днешния празничен ден. Благодарим ти, Мария. Благодарим ти, Мария. Финални думи от вас предстои ни да се разделяме за днес. Аз се сетих за един мой случай, който вече се разпространява като виц, но това наистина ми се случи. Като студентка аз съм завършила българска филология, имахме практика в училище и преподавах в пети клас. Трябваше да направят преразказ на една приказка на Рамбо Силек. И наистина получих текст, в който името му беше написано Рамбо Силек. Защото тогава очевидно Рамбо беше. Аз познавам човек, който смята, че Дон Кихот се пише Донки. Да. Хот.
Да. Горещо магаре. Дон Кихот. Ама това е готино за сандвича, така. Да си направя Дон Кихот. За вид е много добро. Аз само едни финални да кажа, преди да се разделим, така и така днес е ден на българската култура. Едно знаменателно събитие се случи вчера в София, което беше радостно. Просто искам да го споделя и с зрителите на преди обед. Това е, че вчера завърши архитектурния конкурс за едно ново пространство за съвременни изкуства в София, което се казва Топлоцентралата. Бившото Топлоцентрала на НДК е това. Така че един дълъг процес, който така тече вече от 3-4 години по много и различни начини. Вчера така увенча някакъв успех, така че имаме и победител вече в този конкурс. И нещо ще се случи така в съвсем близко бъдеще, надяваме се. До вечера ще се случи нещо много важно за всички вас и вашите колеги. Разбира се, по традиция. Да, ще се раздават по традиция в театъра на армията. Аскерите. Аскерите, да. За постижение в театралното изкуство. Нямаме ли участие тази година? Тази наши 4 номинации до този момент в живота си, нито една награда. А не, награда имаш. Нито един аскер, иначе Икар имам. Друго има. Тя Икар е по-хубавата, защото е национална награда. Благодарим ви за днес. Призната в света. Очакваме ви отново утре. Благодаря ви, да, за това гостуване. А ние с Деси се готвим за телепортация до различни точки на България. След минути тръгва празничното шествие в София, което ще следим на живо. Ще отскочим и до Велико Търново, където се очаква по улиците да се разходят портретите на Кирил и Методи. Ето какво още следва в предиобед.